Ótimo, né? Предния път с технически проблеми лекцията беше провалена. Сега правим нов опит да се възстанови учителят огледало на истината. Затова е избрана тази картина, където езерото е едно огромно огледало. Преди това да видим днешния ден. Честит бабин ден на всички сестри. Едно време на този ден бабите обикаляха по къщите и ги даряваха. Та, тук съм показал една осмица, правена от два квадрата по 45 градуса, при което, като се има предвид, че това са силови линии, те се завихрят по много сложен начин и всичко това е около човека. Ако се медитира върху картината, се откриват много неща. Та този човек по средата на кълбата от енергии казва: Земята е моя майка, небето е мой баща, вятърът е мой брат, облаците са мои сестри, аз съм свързан с всички неща в универса. Да, благодаря. Осми ден, Божествената виделина. Осмицата показва очила, прозиращи реалността, когато е хоризонтално поставена. Когато духът свали вуала от очите на човека, тогава всеки мрак от невежество изчезва и изгрява царството на Божествената виделина. То носи радост за сърцето, царството, виделина за ума, хармония за душата и единение в духа. Виделината освещава ума и гони злото в тъмнината отвъд светлия кръг на живота. Щом Исус каза: Аз съм виделината на света, той всъщност обяви, че е израз на реалността. В нейната пределна ослепителна яснота Йоан видя града небесен съвършение, така в далечината се проектира. Както светлината осветява истината небесна, така сърцето в молитви и дълбока медитация е канал отворен към Божествената истина и озарено то се издига в по-висши сияния. И в жезъла на Хермес, и в българската сурвачка 8 е числото на прорицателя на бъднините. Едно време, докато се биеше сурвачката, се даваше едно предсказание. За вътрешното познание, където
няма сянка, осем е отразен блясък на божествената виделина. Той е като Мьобиусовата лента. Духовната осмица води душата от свят на окови в земята обетована на новата епоха. Епохата на братство и космично съзнание, предречена от нашите съвършенни богомили. Понеже осмицата има нива, нали? Измъкването е от долното ниво нагоре. Осми ден знаем, шесто, седмо и осмо упражнение се наричат санзи. Така ги е нарекал учителя красивия ден. Само че, когато са събирали отделните песни, се оказва, че тези три упражнения са ги направили с 41 такта. Говорил съм и друг път, намерен е документа, че трябва да бъдат 40 такта, но паневритмите са издадени вече и така се вървят нещата и твърдят новите ученици, че има упражнения, които започват с ляв крак. Поради тези тек 41 такта. Има предложение да се махне по ето този последния такт. И тогава и третия упражнение става 40 такта. Понеже той се повтаря, нали? От 41 стават на 40. Друго предложение е тук да се махне този горния такт, но тогава пък стават през 2 се прескача. Това предложение, което казвам, го е дала сестра Иринка, но... Моля? Но тя не е приета, понеже, казах, вече са издадени. Та, движение номер 8 е пляскане. Описано е на ляв крак и на второ време, а се изпълнява на десен крак и на първо време, което е неправилно. Сега, като гледате картинката, трябва да кажете кое е неправилно. Щом десния крак пристъпва, трябва да има отваряне. А тук е обратно именно по тази причина, че са объркани тактовете. После от картинката не се вижда какво всъщност става тук и тук. Краката му са все на едно, на една позиция, пък веднъж пляска, веднъж не пляска. Та... Просто трябва да се замисли човек на тези неща. Светозар Няголов в своята паневритме от Бейн Садоно показва точно това упражнение. След като сме се освободили от недостатъците си в упражнение номер 7, душата ни се радва и ние изразяваме това с пляскане на ръцете. Като съединяваме лявата и дясната ръка, ние обединяваме принципите на любовта и мъдростта и се радваме на освобождаващата истина, както даде предния час Галя за формулите, които е дал учителя. Та, първата крачка е с десния крак напред, като едновременно разтваряме ръцете настрани до височината на раменете. Това е показано тук на корицата на тази паневритмия.
После правим крачка напред с левия крак и ръцете се връщат по същия път до височината на лицето. Леко пляскат и се отварят малко една от друга. Така. Тези движения на ръцете и краката се повтарят 40 такта до края на мелодията номер 8. Показано е от коя паневритмия. Да напомня, да повторя, брат Светозар Нягов е бил 8 годишен на коленете на учителя, когато учителя е давал упражненията и ги е карал там 10 деца, те да покажат на възрастните как трябва да се играе. Така че неговите думи са автентични от първа ръка, както се казва. Ето сега няколко паневритмии съм показал, които са свързани с коренната паневритмия, а не тази, която е приета. Паневритмията на сестра Виола Болман от Штатите, по поръчка тя прави тази паневритмия. Вижда се десния крак напред и ръцете се отварят. Още малко трябва до височината на раменете. Левия крак напред и ръцете пляскат така. Паневритмията на Ина Дойнова, вече започнах ми да я забравяме. Сестра Ина Дойнова, тя е една голяма паневритмия заедно с Калайджиев издадоха с меридиани и така нататък. Но тук е показано, ето ръцете как се издигат до височината на раменете, тогава, когато крака десния е напред. Паневритмията на Ярмила Менцелова, ето изрично пише горе 40 такта. Не 41. И пак се вижда същото. Десния крак напред и ръцете се издигат на страни. И тук една паневритмия, някаква чуждестранна паневритмия беше, но добре се показва точно това пляскане на ръцете. Музикалната гама на това упражнение номер 8 е ре мажор. Съответства на радостта, която блива човека с портокалова слънчева светлина и раздвижва енергиите на душата към добродетелите. При правилно изпълнение човек се издига над личността в свят на радост и красота. Ето показано е тук, има една таблица така с упражненията и се вижда тук, нали, че пляскане е в ре. Това е втора чакра, портокалената чакра, Сватхишхана на санскрит, в областта на гениталиите, три пръста под пъпа. Ако това е някаква мярка. Пъпна чакра на български казваме. Сакрална, добре. Активиращата мантра е ВАМ. ВАМ. Значи поемаме въздух, задържаме и с ВАМ изпускаме. И това се повтаря, повтаря, докато се изпадне в такова състояние, че радостта ни облива, нали, минаваме на по-горни нива на съзнание. Близко е. Под пъпа три пръста, тук неправилно, а под хара центъра е за крана.
Така. Ближні курата весело пінчим цепей, Бога грає поросли криві цвіта. Свепота радосом віноні людей, Сіла пусята душіна і зігла ніка. Свепота радосом віноні, това е вече следващото упражнение. Виждаме какви приказни картини ги пеем, трябва да ги изживяваме. И това е всъщност тържество на свободата. Това е една фраза, която показва какво всъщност трябва да чувстваме при упражнение номер 8. Колкото повече се задълбочаваме, толкова по-дълбоко влизаме и виждаме, че е проектирано да се изживява. Да видим сега някои картинки ще се повторят. Аз се помъча да ги обясня. Молитва. И емоция. И емоция. И от двете страни има емоция. Едната е към Гедула, другата е към Гебура. Нали така? И двете не водят до правилен резултат, до средната колона, ако само това правят. Ако само се ядосват, гневят, или ако само сидят пред иконата, нали, и се молят. Емоциите, които ни разболяват, не само, че не вършат работа, ами надолу ни забиват в нисходяща спирала. Плюс това ръцете са хванати не както трябва, защото тук са минусите, тук са плюсовите. Като се направи така, те се неутрализира. Ето ги тук сега. Заблуди за козметиката. Нали, че с нагряване на кръста и така и се гледа в огледал, дали вече не е станал по-добър. А тук тази дама взема хапчета, чете в книга, лекарствата до нея. Сложила си помада, за да стане по-млада. Така. И зато учителя има песен «Мома се синко, вечер не избира». Защото да и натопиш лицето, казва фенакат с вода и тогава да я видиш как излежда. Така пише в една беседа. Така. Тази, която мисли, че с лекарства ще те се подмлади и излекува. Друга заблуда е това, че големия образ, големия нос и плешивото теме, това са три фактора, показват висока полова активност. Та доказва се, че не по носа, ръста или плешивостта се показва нивото на активността,
А тези заблудени дами тук му се възхищават. Така, ползваме психологията на Пьотър Успенски, много важен труд, който трябва, ние сме го изучавали тук в Алфиола. Удясно е оригинала на Успенски, на курицата, и се вижда, нали, висшо себе и нишо себе трябва да се измъква, докато Калайджиев тъс картина реши. Психология на човешките еволюционни възможности. Аз мисля, миналия път, че видях Маринелка нещо раздаваше ксероксто копие. Може да видите, защото Калайджиев вземаше по 8 лева. Така че би могло, който желае, да се снабди. Защо я давам? А, най-напред, размисли за всеки ден. 8 януари. Ние сме поставени между нисшия и висшия свят. И от нас зависи да дадем ли гласа си за Божествения принцип за духа. Вие ще попитате, но защо той не се наложи? Що ме толкова могъщ? Огънят също е всесилен. Той може да изгори всичко, но запалете една свещ и вижте колко слаб е нейния пламък. Той изгасва и от най-лекия полъх. Духът също е слаб и като това пламъче, и ако вие не го подхранвате, той не може да направи нищо. Вие разчитате на всемогъществото на духа и тъй като не правите нищо, за да му помогнете да влезе във вас, нищо не се получава. Духът е всемогъщ горе. Тук на земята той не е способен на нищо, докато вие не му създадете необходимите условия за изява. Така че от вас зависи да дадете предимство на духа. Това е за днешния ден мисълта на брат Михаил. Така, защо цитирах Успенски? Ами 4 негативни прояви пречат за достигане на истината. Това са всички механични прояви. Главно лъженето. Чел човека 2-3 книги и вече говори за другия свят, как изглежда и така нататък. Това е лъжа. Той не го познава. Второто е въображение. Имаме с някои поетеси така спор. Главна пречка за наблюдение не е творческа проява, а разрушителна, неконтролируема способност. Защото е самоизлъгване. Говорим за себе изучаване. Въображението ни пречи, мислим, че сме достигнали това, което четем, а това не е верно. Въобразява си нещо за своя угода и си вярва колко е силен, добър, красив и така нататък. Главна пречка са негативните емоции. Видяхме от асансьора всички чувства на насилие, депресия, самосъжаление, гняв, страх, досада, скука, недоверие, ревност, все са негативни емоции. Те са знак на слабост, на лошо настроение, на неспособност да пази оплакванията в себе си. Обикновено тези оплаквачки, нали, се оплакват на хора, които са по-зле от тях, но си издържат в себе си, не се оплакват. Та,
начина за побеждаване на, на негативните емоции, те са изкуствено създадени. Не бива да им се връзваме. Просто ги изхвърляме. Да минават покрай нас. Да не кацат на нашите рамене. Това са все лекции отделни, които ги има в тази психология. Говоренето не може да се самоизучаваш или да наблюдаваш нещо с непрекъснато говорене през цялото време. Където и да се вървят, пътуват или спят, няма с кого да разговарят, сами си разговарят. Не могат при това положение да наблюдават нищо, всичко се изпарява в говорене. Може да пътуваш, пирамидите ми разправяше една приятелка, как са минавали покрай пирамидите и си говорят във рейс. Това са пирамидите, някой казва. Да, да, обаче разговор е по-интересен. Тези четири механични прояви не могат да се победят без ново познание за това, че как да се ликвидират или помощ от учител. Иначе съня на живота в ясот продължава. Задръж само за една минута. Да, да, да. Затова се казва, че мъдростта започва с познаване на себе си. Ако това е така, ще кажете, ние ще се научим да познаваме себе си, като четем книги. Много добре, но всичко зависи от това какви книги ще изберете и на какво ниво ще ви помогнат да познаете себе си. Тогава животът ще ни научи как да се познаем. Това да, вярвам го. Само, че ще е необходимо много време и ще ви струва твърде скъпо уроците на живота. Трябва да ползваме и другите уроци. Може да помолите небето да ви постави пред едно съвършено огледало. Т.е. пред едно същество с велико самоотречение, безкористие, което няма никакъв интерес да ви лъжи и мами, да се възползва от вас. Това огледало е един истински учител. Намерете един посветен и го попитайте, какво представлявам аз, какво има в мене. Кои са слабостите, с които трябва да се боря? И кои са вътрешните богатства и таланти, които мога да развия? За каква работа съм предопределен? Защото така се получава в рода, каквото не е могъл да постигне бащата, го налага на сина си. Моят дядо е бил земеделец, е искал сина му да учи земеделие, но той е станал офицер. Летец. И на негово величество. Нали? И така, вишис. И ме наложиха и на мен, и аз да уча инженерни науки, затова, защото това бил неговия мерак. Аз пък исках да уча литература, да уча хуманитарни науки, ама тогава трябваше да бъдеш син, дъщеря на висшата олигархия, за да може да учиш такива работи. И така се разминахме. Да, както виждате,
Аз се учих от Николай Рьорих и него така са го карали родителите да учи друго. Той се съгласил, но тайно си е учил това, което го интересува и в края на краищата човек става това, което желая, а не което са му наложили. Ролята на един учител не е само да проявява много любов и нещо. В името на напредъка и повдигането на своите ученици той трябва също и да се показва строг, показвайки им определени истини. Значи, ето това е Гедула и Гебура. Учителят трябва да знае кой принцип ще бъде по-ефикасен за момента. Няма за всички една рецепта и няма за всички моменти. И тук се показва космичните везни от същия автор, където той разглежда в 9 глава троицата Кетер, Хесет, Гебура. 11 глава. Макар че аз не го виждам, то не върви по пътя на светкавицата. Точката на окачване е Кетер, иначе махалото се движи между Хесет и Гебура. И тук се казва специално да се види скиптърът и глобусът. Умът и сърцето пак са на двата полюса. Скиптърът и глобусът. Значи, това са много важни атрибути за всеки, който се занимава с психични операции. Всеки посветен скиптъра, той знае, като насочи скиптъра, цялата му мисъл като фокус върви след него. И накрая има глобус, който пък му показва, че магнетичност, да, че ще стане работата. Но, казва тук брата Михаил в тази книга, ами те се накупиха жезли, така и мислят, нали, че мислят, ами има винаги магазини, които продават. New Age книжарници. И мислят, че като насочат жезъла и ще става магията, ма тя не става. Той трябва съзнанието му да се насочи, а жезъла е само пособие. Ето. Толкова по-зле, ако не се харесва това на учениците, като ги критикува. Ако трябваше да се притеснявам за вашите реакции и мнението ви за мен, никога нямаше нищо да успея да направя. Някои между вас са ми признали, че в момента, в който съм им показвал техните слабости, са ми ненавиждали. Нека ме ненавиждате, толкова с по-зле за тях. Аз имам твърда обвивка, но за да им направя добро, съм принуден да се разтърся. Не, принуден е да ги разтърси тях. Ако те продължават да се въобразяват, че са безупречни, докато в действителност държанието им е най-обикновено, дори осъдително, никакъв напредък няма да имат. Много по-добре е да знаят някои истини, дори ако те отначало ги карат да страдат. Тези страдания няма да продължат дълго, но светлината в крайна сметка ще дойде върху тях, ще им позволи да се поправят и да напреднат в своето развитие. И някога ще дойде ден, когато най-накрая ще осъзнаят колко съм им бил полезен и тогава ще ме търсят чак на други планети да ми благодарят.
Когато сте болни, вземате някакви лекарства, като нази бабичка там, да ви излекувате добре в духовната област, също трябва да се прави. Да кажем, че сте болен от дълго време и имате нужда от лечение, за да оздравеете. Но ако не пожелаете да го приемете, толкова по-зле, няма да оздравеете. Освен това, ако ви оставя да правите всичко без да ви казвам нищо, небето ще бъде недоволно. Това е отвъд хесед, нали? Клифите. То ще ми каже, ти си страхливец, не искаш да кажеш истината, да не наскърбиш този или онзи, и в такъв случай всичко ще се провали заради твоята грешка. Аз искам да ви угодя, но също така имам и моята работа, задължение и отговорност. Освен това, учител, който си затваря очите, е безполезен. Аз никога не бих следвал подобен учител. Защо да имам наставник, ако той ме оставя да върша всякакви глупости, без да ме просвещава, без да ме коригира. И поради факта, че тук учителя на Рила е бил много строг с него, който е чул или забелязал, казва, ето на, той отхвърля Михаил. А всъщност, кой баща не бие детето си, за да го оправи, когато то мини, нали, в неправилна посока. Та, вие виждате учениците, нямат никаква представа за какво трябва да очакват от своя учител. Аз осъзнавам положението, зная, че ако искам да спечеля вашето приятелство, трябва да ви лъжа и да ви мамя, да ви правя комплименти. Ах, няма втори като вас! Посетил съм всички страни по света, но никога не съм срещал друг някой толкова мъдър, толкова интелигентен. Мога дори да потърся в речника най-необикновените и поетични думи, за да се обръщам към вас, и тогава вие ще ме обожавате. Аз обаче не съм толкова глупав, знам кое е полезно за мен и кое не. Следователно, зная какво ще изгубя, бидейки искрен с вас, но вие сте тези, които ще спечелите. И аз приемам да загубя, за да можете вие да спечелите. Защо е тази слабост? Да искате винаги да ви правят комплименти, за да бъдете лъгани и мамени. Хората имат нужда да бъдат лъгани. Те не могат да живеят без да бъдат лъгани. Какво щеше да стане с човечеството, ако не се лъжиш? Ако кажете на една стара и грохнала жена, че е само една стара чанта, френски израз, което е истината, тя никога няма да ви го прости. Превръща се в баба Яга, прескача там тенджери, тигани, или баба Яга. Но, само ако и кажете, че е млада, още красива, мила, очарователна, и ето, че горката стара чанта започва да се усмихва, да се смее, да пърха, и ако е богата, ще ви остави цялото си богатство. Да, за една лъжа. С това не искам да кажа, че ви съветвам да действате така. Не, това е само една констатация. Та, нали, грима, прическата и така. Повечето хора не ви казват истината за вашите слабости и недостатъци, защото се страхуват да не се лишат от услугите ви
или да ви направят свои врагове. Следователно, за това любезно, деликатно отношение и поведение се крие някакъв интерес и по този начин вие запазвате своите недостатъци, които с времето ще се усилват. Прогресират, се казва психиатрията. Що се отнася до един истински посветен, той се държи по друг начин. Тъй като няма никакви егоистични интереси, няма и никакъв страх, защото няма нищо за губене, вече е спечелил всичко, защото познава истината. Затова той няма да се колебае да ви покаже вашите слабости, всичко, което ви държи в адските области и което ви пречи да отидете в вселенията на светлината, в рая. Всичко, което ви разболява и ви прави нещастие, той ще се осмели да ви го каже, защото иска да ви даде средства и методи, с помощта на които да се излекувате от своите несъвършенства и недостатъци. Но за да каже истината на ученика, учителят естествено не действа както му падне. Отначало ученикът е като едно дете, което има нужда майка му да го храни, да го закриля, да го милва, но след време детето пораства и майката трябва да отбие бебето, което кърми, така и учителят отбива ученика. Чух в Стара Загора приказка, че учителя бил изпратил Михаил Иванов на Запад, за да понижава окултното ниво на Запада. Представете ли си, направо унемях. Дошъл е момента, в който детето само да се храни. Погледнете, така правят и животните. Майките са изключително нежни отначало с малките си, но след определено време те ги отблъскват, изритват ги, хайде, махай се, оправяй се само, вече нямаш нужда от мен. Понеже имаме домашни любимци, този процес сме го забелязвали и можем да разправяме за него. Отначало един посветен се отнася със своите възпитаници и ученици като с деца, които имат нужда от нежност, от насърчение. Но когато пораснат и са стъпили по-стабилно на краката си, започва да им нанася удари. Казва им истината. Това е тренировка. Но той не ги прогонва, не оставя ги близо до себе си и започва да ги шлифова, да ги извайва, да ги моделира, да ги подлага на лечение с инжекции и операции, за да придобият друг облик. Да, това е истината. Затова за някои е много трудно да я чуят и понесат, но за ученика, който е решил да се развива, да напредва, тя е велика. Той дори моли настойчиво своя учител да му я каже, защото вижда, че има неща, които го спъват и го държат в плен или го карат да върши глупости. Само тези, които наистина са докоснати от Божията милост, искат истината, дори да е болезнена. Колко пъти, когато съм искал да привлека вниманието на някои брати и сестри върху определени, много ярко изразени техни недостатъци, те са започвали да ми възразяват. О, не, това не е верно. Аз не съм такъв. Но ако им говоря за техните качества и добродетели, те са съгласни с мене, възхищават се на моята проницателност. Да,
Тук се виждат два образа, където истината, нали, се деформира от предубеждение, самомнение и така. Възхищават се на моята проницателност, когато ги хвали, на точните ми и правилни забележки, но що се отнася до недостатъците, а не, не съм видял добре. Ето тук е. Възхвалява нагоре, да, да, да. Но ако, нали, почне да им говори, не, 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 не сте видели добре, това не се отнася до мен. Впрочем, метода на истинските посветени. Когато видят един недостатък, те казват истината без страх, че ще изгубят приятелите си. И ако тези приятели се чувстват обидени, наранени, огорчени от толкова верни забележки, е добре какво да се прави. Ако тези приятели не са достатъчно честни и искрени да признаят това, което е верно, по-добре е да ги изгубят. Каква нужда има един посветен от приятели, които не са честни със самите себе си? Не, един посветен не се страхува да изгуби своите ученици. Той знае, че един истински ученик няма да го напусне, защото разсъждава правилно и казва: аз имам доверие на моя учител. Той няма интерес да ме наранява или да ме смачка. Какво ще спечели, ако аз съм мъртъв? За да ми говори така, значи има своите основания. И тъй като знае по-добре от мен как трябва да постъпва, нека му се доверя, защото това сигурно е за добро. Нека приема думите му. Това е, значи, борбата в ученика. Дали да приеме учителя или да повдига егото си. И тогава учителя, който го наблюдава, се радва, че има един истински ученик, достоен да получи посвещение. Деве се каза за две посвещения. Нали? Първото и второто. Да получи човек посвещение, да познае истината и мъдростта, да пребивава в светлината, няма нищо по-велико от това. Но трябва да сме победили в себе си онази нища природа, която винаги се чувства обидена, наранена, засегната и е готова да отмъщава. Достатъчно е учителя да похвали някой ученик и веднага околните почват да го мразят. Нали? Четях, що не ги. Само ако знаехте колко са хората, които се обиждат от истината и след това ми отмъщават. Те са повече от космите на главите ви. Аз да не съм ги измамил, ограбил, съсипал или убил. Не, напротив, дал съм им такава любов, каквато те никога не са срещали дори в семейството си. Но аз съм се осмелил да им кажа истината и това е края. Те не знаят, че докато не изправят определените си недостатъци, това ще ги задържа, ще ги спъва, ще им сътваря пътя на тяхното развитие. В духовния свят има бариери, които човек може да премине само при определени условия. Когато искате да ви бъдат разкрити законите и красотата на висшите сфери, обитавани от светли същества, техните цветове, музика и аромати, целият този порядък, симетрия, великолепие, обитателите на тези сфери, разберете се, сфери, няма да ви приемат, ако не сте достойни за това.
А за да станете достойни, най-малкото трябва да приемете, да признаете своите недостатъци и да ги изправите. Има йогите, учиха едно време хатха йога пратипика. Там някой европеец дава всичките си пари, отива в Индия, ако има късмет, намира честен учител, а не някой, който да му обере парите. Стои, учи се при него, но работата зацикля. И той не знае какво повече да прави. Има едни букви написани над вратата. Той пита учителя, с какво значи това нещо? Ти не си посветен, казва. Когато се посветиш, тогава ще разбереш. Някакъв голям садхул, голям посветен, минава наблизо и той пита учителя си, може ли да отида да го питам нещо? Разбира се, казва, то ние чакахме точно него. Отива той при онзи садху, но той за обиколената тълпа ученица само му прави така. Нямам нужда от тебе. Той го вижда, сканира го, вижда неговите недостатъци. И седи ученика най-напред обиден, после вика, маско се върна ни назад, ни напред. И продължава всеки ден да му досежда. Да му досажда. Идва ден, в който този голям учител не му прави така, ми казва така. Ела. Отива той, сяда в лотос и чака сега да слуша мъдрост. Но той му казва само едно изречение или две думи и пак казва достатъчно. Значи през тези две седмици той е сканирал цялата му биография, всичките му недъзи, той ги е видял. И след това в изречението, което той казва, това е рецептата. Примерно, на един казва, беше ли необходимо да правиш това? И той, защото припрян, такъв характер има и не може да се отърве. Беше ли необходимо, беше ли... И веднъж се сеща, точно когато ще прави грешката, и пак чува гласа, беше ли необходимо да правиш това? И той се спира. И оттам нататък той вече има контрол върху своите грешки. Връща се при своя учител и двамата са много щастливи. Вече е преодоляна пречката, неговото нетърпение. И първите му думи са, какво пише там над вратата? И той казва, ами медитирай и ще разбереш. Та, такива работи на изток стават. Вашето слабо място, което ви пречи да достигнете до истинското посвещение, е, че сте твърде докачливи. Вашия наставник се е осмелил да ви смъмри. Осмелил се е да изтъкне определени недостатъци. Никога не е трябвало да го прави. Трябвало е да действа като добре възпитаните хора, като не споменава дори и най-малките ви недостатъци. Не е трябвало да се меси във вашето усъвършенстване и развитие. Освен това, вие ще го напуснете и той ще бъде наказан. Това е мисълта на докачливия. И така, както виждате, хората уж обичат истината, и я търсят, но къде тогава е любовта към истината при такова поведение и отношение? Мнозина са ми казвали, учителю, ако знаехте в какво състояние бях, когато ми казахте това. Но после видях, разбрах, чувствах се толкова щастлив, благодаря ви от все сърце. А защо веднага да не бъдете щастливи? Защо трябва първо да минете през ужасни състояния?
жалко за препоръчване е веднага да се чувствате щастливи, признателни и да разберете. Защото моята цел никога не е да унижавам някого, а да му помогна да го преобразя, да го разхубавя, да го спася. Следователно за вас е важно не самото действие, а неговата цел. Той е като при заболекар. Човек може да ви направи подарък с престъпна цел и ако нямате вътрешна светлина, ще видите само подаръка. Ще се зарадвате и ще умрете отровени. Ето как човек се лъже и заблуждава. Следователно, не трябва да гледате външния вид, а целта. Има приказка, книгата не се познава по корицата, нали, а по съдържанието. Целта трябва да се знае. И когато се спори, братски групи или какви, трябва да се види целта на спорещите. И се вижда, че целта им не е най-съща. Защото едните са корисни, правят сметка за всичко, искат да излъжат другите, а другите не са такива. И тогава трябва да се избере правилния път. Моята цел, каквото и да правя, винаги е да ви помогна и ако сте искрени, не може да не сте го установили. Всеки път, когато разтърсвам някого, рискувам извънредно много. Ако той работи в радиото, ще направи предаване срещу мен. Ако е журналист, ще напише статия, за да ме оклевети. Ако е художник, ще ме окарикатури. Вкарали са го в затвора именно поради такива. Да, отличен опит. Знам това, но го приемам само и само да го отведа до там, да започне да вижда и аз. После само се извинили, ама две години или колко да. Аз не съм важен. Той може да стане мой враг. Толкова по-зле. Но каквото правя, то е за негово добро. Това е всичко. Целта. Когато след години събитията докажат, че съм бил прав, той ще си спомне, ще признае, че съм му желал доброто, че съм желал той да бъде свободен, богат и обичан от всички. Да, както съм ви казвал, считам себе си като нещо като заболекар-хирург. Познавам добре своя занаят, макар че оборудването ми да не е модерно. Клещите ми са все още стар модел и не използвам упойка. Ето защо хората съвсем естествено крещят. Но когато всичко зарасне и се оправи, после са доволни. Дори неотдавна една сестра си ми каза: «Учителю, разтърсете ме отново, както го направихте онзи ден». О, но защо? Защото ми подейства много добре. Аз се погледнах и видях, че е искрена. Казах и: «Слушайте, не мислете, че тия неща ставате и така. Аз разтърсвам някога само, ако усетя, че момента е за това. Днес няма да го направя, защото момента не е такъв». И тя се тръгна с празни ръце. Хората се въобразяват, че действам по прищявка. Не, всичко, което правя, е точно определено, примерено, изчислено, за да даде точно определени резултати. Затова значи не може ние да съдим по постъпките на учителя, защото ние не знаем нито причините, нито целта, която той преследва. Тук не става въпрос да измъчвам някого, че кой заслужава това.
Става въпрос да го излекувам, да го направя добре, добро, да го накарам да мисли, да обърне съзнанието си навътре в себе си. Е, да, братята и сестрите все още не ме познават. Те не разбират причините за моето поведение и си въобразяват, че действам както ми скимне и без оглед на момента. И така, имайте за напред повече доверие в моите методи. Аз имам още няколко, за които си нямате никаква представа. Когато ви разтърсвам, когато ви оперирам, аз прилагам един метод, който вие не познавате. Но той винаги е за ваше добро и така нататък, и така нататък. Така че, ако все още ми нямате доверие, правете каквото искате, свободни сте, но ви предупреждавам, няма да имате никакъв резултат, никаква полза, само щети и дългове за плащане. Докато с моите методи накрая ще се превърнете в царе и господари, винаги богати и побеждаващи. И така, изборът е ваш. Моята безочливост критикуват, че съм бил, както и да е. Но тъй като нямате достатъчно различаване да разбелете на какво съответства тази моя проява, считайте, че тя е следствие на лошо поведение, лош нрав, злоба или липса на възпитание. Да, какъв недодялан човек, грубиян. Не, вие никога не сте разбрали, че тази дързост идва от моята безкористност. Значи, такова нещо, ако сте чели автобиографията на Парамаханса Йогананда, неговият учител Шри Юктишвар е бил точно такъв безкомпромисен и от неговите думи учениците бягали. Бягали просто и които останат, те всъщност печелят. Те печелят, те са минали теста. И Христос прави такъв тест, нали, като казва, ящите моето тяло, пийте моята кръв и така, той ще направи човекояци. Не знам какво, разбират го буквално, нали, и се разбягват. И на останалите той казва, ви няма ли да бягате и ви? Къде да ходим, учители? Станете и вие безкорисни и ще можете да правите също, да казвате на другите истината, без да се страхувате, че те ще ви напуснат, защото не желаете да се възползвате от тях. Един наставник казва истината на своя ученик, за да му помогне. Ако ученикът не разбира, ако не иска да му бъде помогнато, е добре, нека си отиде. Един ден ще дойдат други, които ще търсят истината. Какво очаквате да прави учителя с хора, които са толкова обидчиви? Те винаги се държат като велики принцове, велики мъдреци, които не понасят да им се направи и най-малката забележка, дори ако това е за тяхно добро. Затова учителя казва, не сте дошли тук да показвате какво знаете, а да се промените недостатъците. Ако сте разбрали, което ви казах днес, няма да спрете до тук, напротив, ще продължите да работите, да станете безупречни във всички свои действия, да се проявявате безупречно. И един ден, когато отново се явите пред мен, аз ще опуля очи, възкликвайки, о, чудесно! Тогава вие ще сте победителите, а аз ще коригирам изказванията си и ще ви се поклоня.
Нали? Истината е най-важна. Имате право да се упражнявате, да ставате по-добри, да удържате победа, но нямате право да се обиждате. Ученика не се обижда. Обидени ли сте? Няма никакво значение. Аз не давам и 2 стотинки за онези, които се обиждат, вместо да се захванат за работа. Да запретнат ръкави и така нататък. И така, хайде сега на работа, за да можете след това да дойдете и да ми кажете. Скъпи учителю, виждаме, че сте се лъгали. Понеже той им казва недостатъците. А аз ще отговоря, вярно е, лъгал съм се. До сега никога не съм ви казвал това, защото не сте ми дали повод. Все бяхте сърдити. Тогава какво чакате? Трябва да се мобилизирате, да направите всичко, да се убедите, че съм бил сляп и че съм се излъгал. И така нататък, в този смисъл, нищо ново не се казва. Например, казвам на някого, че няма у себе си нито любов, нито различаване. Но ето, че той ми показва с поведението си забележителна любов и различаване. Каква великолепна изненада за мен. Е, да, виждате, че в някои случаи аз бих бил щастлив да установя, че съм се излъгал. И така нататък в този спор, да, пяхме миналия път, кажи ми ти, истината, тя е тук по темата. И да дадем думата на учителя. Учителят говори. Учителстването подразбира един процес на висше самосъзнание. Трябва да се извърши един чисто духовен процес между учителя и ученика. Необходимо е пълно съзнание за задачата, която имат да изпълняват двамата. А да има такава обмяна между тях, каквато има между детето и майката в утробата. Учителят на бялото братство, учителят на истината, носи в себе си 3 неща. Свобода на душата, светлина на ума и чистота на сърцето. Когато Бог сключи контакт с ученика, казва, сине мой, дай ми сърцето си. То е важното. Учителят на черното братство не познава истината и държи на външността. Той носи робство за душата, тъмнина на ума и опорочаване на сърцето. И тук Павел Желязков е сложил на корицата учителя обиколен с ученици на планината. И така, сърцето. Пътя към Бога лежи вътре в нас, в нашите сърца. Това казва Буда и вижте му пръстите, вижте му поведението. Самия му образ няма нужда от обяснение и от приказки. Той създава необходимото спокойствие по средата на дървото на живота, както казва Галя. Ами, благодаря за вниманието. Не благодарим. Колко ме... Ами, виждаме, че всъщност Михаил е много добър ученик, защото това, което учителя го е говорил, той го е приложил, разбрал го е и наистина крайно време е вече тези сини томове, дето всички ги четат,
да знаят, че това е всъщност мнението на Вергил, а мнение не е мнението на братята и сестрите, чието имена използва, за съжаление. Мир и светлина на духа му, но има много неистини в сините томове. Защото уж прави интервю, а маха кавичките и продължава със свои мисли. И не се знае докъде е. Защото учителя е критикувал Михаил, ама защото да го изчисти. Да го изчисти. Той е бил младеж. Може ли, кой от нас на 17-18 години не е правил грешки и тези грешки да му ги приписваме после когато е на 30, 40 или 80 години. Когато изпълнява мисията. Да, и се да му ги лепим, че е от черното братство и вижда се... Да. Ами, за съжаление, не е писал, че е неговото лично мнение. Благодарим. Казвай си. Има хора, които по два пъти и три пъти са ходили в Бонфен. Видяли са неговото дело, да, нагледно. И въпреки всичко пак говорят. Ходенето в Бонфен не е да виждаш. Делата го виждаш. Ама Бонфен е плод. Но да виждаш. И да. Като отидеш в Париж, като видиш какво е направил, това е един емигрант, да. Какво е постигнал? И един чужденец да се наложи със своята мисъл на целия Запад. Защото и Ангел, и Христо могат да кажат какво пространство в New Age книжарниците вземат книгите на Михаил Иванов. Да. Той е почитан, четен. Големи портрети. Така че трябва да благодарим, че учителя е имал такъв ученик. Да. Защото... Той е признателен към учителя, защото ние на учителя портретите са навсякъде... Нали ходихме в Париж? Просто трябва... Защото това е карма на братството. Докато ние не признаем като братство какъв велик ученик е Михаил Иванов, ама са правилно учител. Ами той е учител на своите ученици. Съвсем нормално. Сега, приятели, днеска няма да имаме следваща лекция. Другия път обаче пак ще имаме Михаил Иванов още една лекция, защото днеска ще се събира просветния съвет и за да не закъснеем за срещата, затова днеска само две беседи. Благодарим за вниманието. Който иска да дойде на просветния съвет, от 3 часа на Лозиш има събиране. Това събиране е важно, защото трябва да решим варненската група как да ознаменуваме всъщност откриването на школата. А откриването на школата, това е един велик процес. И това е точно след